Ето, здраво, излизаме и играем здраво. Това е, друго няма какво да се говорим, тук не сме писатели, разказвачи, поети. Ние сме ръгбисти. Айде, ръгби! When you're ready! Айде! Готови сте? Айде! Let's go! Айде! Какво може да накара 23 огромни мъже да изпеят с пълно гърло националния химн на страната си, въпреки отсъствието на музика? Те са всичките до един убийствени пичове. Хора, които жертват много, за да бъдат част от националния отбор на България, защото за разлика от световния професионален ръгби спорт, в България ръгби, за нещастие по много дълъг брой причини, е все още 120%, ако така математическа категория съществува, аматьорски. Макар и аматьорски и не особено популярен, в България този спорт се практикува от хора с големи сърца, които са прегърнали каузата да се борят за неговото оцеляване. На пръв поглед с много сила, агресия и грубост, но всъщност напълно безкорисно и с цената на всички позволени средства. Или както казва Уинстън Чърчил, ръгбито е игра за хулигани, която се практикува от истински джентълмени. Голяма част от ръгбистите, не всички разбира се, и то не само в България, в света, знаят много добре, че в всеки един момент ти можеш да се озовеш в ситуация, в която да бъдеш абсолютно безпомощен и да не можеш да се защитиш, защото, както казах, могат да се легнали 40 души върху теб или, образно казано, 2 тона. Така че този кодекс има правила, които не се прекрачват. Правилата в българското ръгби също се спазват и уважават. Огромна роля за това има Васил Върбанов, човека, който вдъхновява останалите с енергията и любовта си към този спорт, появил се в страната ни в средата на миналия век. От тогава до сега традициите в него се запазват, но блясъка му постепенно отстъпва място на мрачната действителност. Болно ми, когато гледам българското ръгби, че претърпява такива загуби. Болно ми, че ми се иска всичко да бъде наред. Толкова години фърлени на вятъра, фърлени да подобряваме, да вървим нагоре, но въпреки това значителна крачка не сме направили. Макар и далеч от класата на най-добрите тимове в света, българският национален отбор пристъпва с малки крачки напред в развитието си. През миналата година тима ни постигна сериозен успех, печелейки правото да се изкачи от предпоследната дивизия в Европа в по-горна група. В първия мач от нея при гостуването на Унгария, ръгбистите ни изумиха елита в този спорт, след като спонтанно изпяха капелно българския химн, който по технически причини не успя да прозвучи от музикалната уредба. Двубоя бе загубен драматично, но след него последва успех над Австрия в следващата световна квалификация, който върна шансовете на отбора да мечтае за второто място, даващо право на бараж. А първото изглежда резервирано за изключително силния отбор на Кипър, който бе последният ни съперник в групата до тук. Ръгбито в островната страна се развива изключително успешно в последните години. Аник Билтън, президент на първия ръгби клуб в страната Пафос Тайгърс, признава, че се чувства като истинска легенда. Да, така е. Само с жена ми обаче, което е наистина тъжно. А как е чувството като цяло? За сега добре, защото вчера имах рожден ден и сега съм облагодетелстван, но утре се завръщам обратно в реалността.
Извън великолепното си чувство за хумор, присъщо на човек израснал с английските традиции, Билтън се наслаждава на успехите на Пафос Тайгърс, който снабдява с около 10 играчи националния отбор на Кипър. В останалата си част той е изпълнен предимно с изключително качествени ръгбисти, състезаващи се в родината на този спорт – Англия. Именно те повишават чувствително класата на кипърския тим. Въпреки това, спорта на местно ниво е изправен пред оцеляване. Думата наистина е оцеляване. Не знам как е в България, но тук държавата отделя изключително малко средства за нашия спорт. Дори в футбола, който е спорт номер 1, не получават достатъчно пари. Едва успяваме да покриваме разходите около пътуванията и настаняването на отбора при гостуванията ни в друга държава. Картината изглежда напълно идентична и в България. Липсата на достатъчно финансови ресурси, лошата материална база и аматьорски статут на играчите изправя националния отбор пред предизвикателството да се бори също за своето оцеляване. Пълни аматьори. Във всяка една гледна точка. Сме пълни аматьори. Антонио Иванов е сърцето на този отбор. Негов капитан, а отскоро и играещ помощник-треньор. Както сам отбелязва, макар и на цели 43 години, все още на игрището, тъй като ръгбито е в кръвта му. Но също така и по принуда. Липсата на достатъчно млади и перспективни играчи оставят без алтернатива мястото на Антонио в отбора. Какво ти дава ръгбито? Ръгбито в момента ми взима. Може да се каже, че ми взима и свободно време, и нерви, и здраве, но след като играя, сигурно ми дава нещо, което само аз си знам. Аз лично се качих в един влак, който се движеше с огромна скорост, така наречения скоростта на влака беглец. Много е трудно да скоча от този влак, защото отзад са много мои приятели, като например капитана на националния отбор и помощник-треньор Тони, който е един изключителен спортен феномен. Аз ако скоча от влака, означава да предам него. На този етап такова нещо дори не ми е хрумвало през главата, но живеем в трудни времена. Този спорт не е популярен, отскоро олимпийски, но другата версия ръгби 7. Просто държава, местни управници, никой не ни гледа на сериозно. Всичко е на зъби и ногти. Сами си финансирате подготовката? Абсолютно. Абсолютно. Хора, които доброжелатели все още има, помагат. Иначе няма как да стане един отбор от 15 души, които играят, плюс 7-8 резерви, ставаме 25 човека. Мъжена по 100 кг, всичко иска да яде. Страшно. Това е значи някакъв вид кауза за теб, така ли? Естествено. Ще се бориме да се оправят нещата. Докато можем, ще се бориме. Ръгби топката е един къс самородно злато, което мога да дадеш само на своите най-добри приятели. А най-добрите ти приятели са хората от твоя отбор. Ние го правим, защото обичаме ръгбито, защото ръгбито ни е в сърцето и защото в кръвта ни циркулират явно ръгби топки. Струва ли си удоволствието? Нервите и удоволствието не могат да покрият всичките жертви, които правим, но когато казва сърцето, ако ти пулсира като ръгби топка, просто другото излишно да говоря. Това е достатъчно. Това е достатъчно. Заради липсата на физическа подготовка, пълноценни тренировки и игрова практика, старши треньора на тима ни, Трифон Костадинов, е изправен пред невъзможна мисия – да бъде надигран отбор, който разполага с привилегията да се готви целогодишно при по-добри условия. Въпреки доброто начало на матча с Кипър, игран на уютния стадион в югозападния град Пафос, реалността бързо се завръща на терена. Трите точки за българите след точно изпълнен наказателен удар на Мартин Стоянов са бързо заличени и на почивката домакините вече имат солиден аванс от 46-3. В ръгби има няколко неща, които са много важни. Защото това е една игра, която е изключително добре измислена. Мисълта ми е, че обаче важните неща са, че ти не можеш да пипаш човек без топка. По никакъв начин. Да го блокираш, както се казва. Освен в така наречените спонтанни схватки и така нататък. Това, което всички знаете, че топката се подава винаги назад, нали, което означава, че ти трябва да се бориш за всяка педи от пространството. А когато, примерно, аз изритам топката напред, ако ти искаш да я хванеш, трябва да си бил в момента, в който е ритъм зад мен. Тоест отново трябва да се бориш с бързина и сила за това. Това е супер контактен спорт и всъщност е най-сложният и комплексен от всяка една гледна точка спорт в света. Най-малкото, защото е най-масовият. Но не е най-масовият от гледна точка на това, че
на времето за масов спорт, масова култура и така нататък. Просто в тази си класическа версия ръгби е най-голямото струпване на играчи на квадратен метър. Най-голяма гъстота от състезатели, 15 срещу 15-30. Тоест има във всеки един момент на игрището, което абсолютно автоматически означава, че и от стратегическа гледна точка това е най-сложният спорт. Спомена от болезнената загуба с 3-94 в Перник преди година придобива ясни очертания и изправени на прага на нов разгром, националите ни много бързо успяват да възстановят самочувствието си в началото на второто полувреме, да покажат характер и да отбележат есе чрез Мартин Стоянов, което им носи нови 5 точки. До края на матча кипърците отново успяват да демонстрират безспорно по-високата си класа и след 79-10 да постигнат изравнен световен рекорд. 18 поредни победи, извоювани на терена в последните 5 години. За българите остава удовлетворението от сърцатото представяне и силната игра на Мартин Стоянов, който обаче по всичко изглежда няма да бъде на линия за следващата домакинска среща с Словения. Аз бях студент, прекъснах в Англия по принцип ходя и края на месеца заминавам за Англия и се надявам там да си остана да играя ръгби. В мача с Кипър пък на терена не са петимата ни най-добри състезатели по ръгби, които се състезават във Франция. По обективни причини те не могат да си позволят да се върнат в България, където отсъстват изцяло условия за подготовка и най-вече финансова подкрепа. Това дава основателен повод на някои от играчите да бъдат изключително разочаровани. Много е трудно, да. В интерес на истината в България ръгбито се крепи всичко на доброто желание на състезателите. Ако трябва да разчитаме на федерацията и на това да се спонсорира този спорт ще загине. Значи не е проблем в парите, пари има. Това не е проблем. Първо база няма, защото ние имаме 2 или 3 стадиона буквално, които може да се играе ръгби. Защото ръгбито, ако играеш на един терен, на другия да не можеш да играеш футбол. Нали? По простата причина, че играта е съвсем различна, груба и всичко останало. Но все пак това е играта на джентълмените. Пак всичко опира до финанси. През годините финансирането е било слабо, популяризирането на този спорт също е било слабо. Искам да ви кажа, че българите като цяло сме много здрави като нация и ако има повече хора, които да тренират и се влагат пари в това нещо, ще има и много по-голям подбор за играчи и реално погледнато може да се постигнат доста високи резултати. За сега резултатите са такива, че все пак дават шанс на българския национален отбор по ръгби да мечтае за ново изкачване в европейската иерархия. Според новия президент на федерацията, бившия спортен министър Васил Иванов Лучано, съвсем скоро условията за играчите ще бъдат по-добри. Трябва да се работи с младите. Ще се извикат консултанти, ще бъдат поканени по-скоро от Франция и Нова Зеландия, за да може все пак отбора да се обиграе. Трябва да се подмлади отбора част от спортистите, защото вижда се, че в момента нямат сила. В същото време трябва да се направи така, че стимулирането на държавата да постигне това, което да могат те да бъдат активни спортисти, защото те сега всичките работят на друго место и събота и неделя тренират. И това е проблем. А докато ръгбистите ни продължават да таят надежди за по-добри дни, за тях остава удоволствието от играта и красивите традиции в този спорт. Като тази, в която отбора победител образува шпалир и посреща с ръкопляскане загубилия тим. А след това ръгби културата предлага и най-приятното изживяване. Битката на терена се пренася в кръчмата, където двата отбора неизменно се забавляват заедно на чаша бира. Факт е, че бирата е силно застъпена, но не е само тя. Третото полувреме е легендарно в ръгби спорта, както и това, че войната свършва след последния съдийски сигнал.
За темата на спорта Антон Манолов.